Alcatel OneTouch Fire модел, който работи с Firefox операционната система. За съжаление, все още не може да намерим такъв телефон с по-високи технически характеристики. Този е с 3,5-инчов екран, 1 ГГц процесор и само 256 МБ RAM. Но въпреки това, те изглеждат достатъчни за задвижването на тази операционна система. Другото, вчера тествахме ZTE телефоните също с Firefox операционната система. Не бяхме твърде очаровани от плавността на движенията. Не знам какво можеш да кажеш в момента. Дали при Alcatel нещата са по-добре? Приблизително по същия начин работят приложенията, но предполагам, че това ще е много бюджетен телефон и едва ли ще е проблем за хората, при положение, че цената е толкова ниска. Поне аз винаги съм бил привърженик на алтернативните операционни системи. Колкото по-голям избор за нас потребителите, толкова по-добре. Така че, според мен, все пак това е една добра алтернатива за хората, които искат нискобюджетен смартфон, да се здобият с такъв и софтуера да бъде създаден от реномиран представител на софтуерния бранш. Така че, съвсем спокойно, ако имате възможност да се доберете до някой от тези Alcatel или ZTE като опция за бюджетно решение, може да се замислите върху това. Имайте предвид известните компромиси в хардуера, които ще трябва да приемете, ако искате това да се случи. Съответно, тези компромиси могат да доведат и до определен лаг в плавността на движенията и така наречения user experience, но все пак това е нещо, което всеки потребител трябва да прецени сам за себе си, от какво се нуждае, с какво може да направи компромис. Ние преминаваме към следващи наши видеа, така че за сега поне ви оставяме няколко секунди в компанията на дисплея на Alcatel OneTouch. Чао и до скоро!